Добър вечер. Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Смятате ли да се вакцинирате срещу COVID-19? На този въпрос ще измерим обществените нагласи тази вечер с допитване на живо на Alpha Research. В студиото ще говорят хора на науката, учени, лекари и експерти. Правим това предаване в деня, в който първия в света пациент беше вакциниран срещу коронавирусна инфекция, жена на 90 години от Великобритания. Тази вечер дойде и новината, че американският регулатор за храните и лекарствата потвърди ефективността от 95% на същата ваксина. Ето кого поканихме за участие в разговора днес. Добър вечер на Богдан Кирилов, член на Националния вакцинационен щаб, директор на Изпълнителната агенция по лекарствата и член на Управителния съвет на Европейската агенция по лекарствата, която очакваме да се произнесе в края на декември. Добър вечер. Добър вечер. В студиото е и професор доктор Пенка Петрова, директор на Института по микробиология на БАН, където се прави разработка за българската ваксина, който е член на институтите Пастьор. Добър вечер и на вас. При нас е и доцент Любомира Николаева Гломб, която е завеждащ отдел вирусология в Националния център по заразни и паразитни болести. Добър вечер и на вас. Добър вечер и на доктор Александър Симичиев, пулмолог, завеждащ отделение по функционална диагностика в Медицински институт на МВР, със специализации във Франция и Германия, член на българското, европейското и на канадското научни дружества по белодробни болести. Добър вечер и на вас. Ще включим наживо в разговора и доктор Петър Марков, който е епидемиолог и преподавател в Лондонското училище по тропическа медицина. Сега е време да започваме. Първият въпрос, който да помоля всеки от вас да коментира с експертизата, която има: какъв ефект да очакваме от тези ваксини? Какво ни гарантират те? Те ни гарантират, че ние по-скоро няма да се заразим с коронавируса или че и да се заразим, ще го преминем по-леко? Господин Кирилов. Те първо очакваме да бъдат публикувани анализа на клиничните изпитвания, които се провеждат с всички ваксини до момента. Предстои да Европейската агенция по лекарства да издаде становище относно ефективността и безопасността на тези ваксини. Така че след като имаме тази официална информация, вече ще може да вземем и информирано решение и да оповестим това на всички граждани, така че да могат и те да се запознаят с цялата налична до този момент информация. Ние вече някаква представа имаме, защото това беше публично оповестено, но държим Европейската агенция по лекарствата в пълни детайли да се произнесе. Така ли да разбираме? Да, Европейската агенция по лекарствата е гаранта, на който ние разчитаме, че ще извърши максимално обективна оценка, защото участниците в тези клинични изпитвания са доста голям брой, проведени са много клинични изпитвания и затова трябва да бъде направена максимално детайлна оценка на тези данни, така че да може да, как повтарям, да вземе информирано решение от тук натам. Доктор Симичиев, какво очаквате да бъде ефекта, който всъщност ще се приеме за важна стъпка напред? Очаквам тези, които се вакцинират, да не преболедуват и да не останат с трайни промени от самото боледуване, така както всички ваксини, които досега са въведени в медицинската практика, са довели до това, че намалява истинското заболяване за сметка на развиване на имунен отговор у хората. Очаквам всичко, което свързахме с пандемията, затварянето, социалната изолация и така нататък, да може да бъде отхлабено веднъж след като постигнем достатъчно активен групов имунитет, а груповият имунитет се гради с ваксин. Няма по друг начин, по който той може да бъде изграден. Професор Петрова и доцент Николаев. Бих ви отговорила с това, което самите производители на ваксината твърдят, че ваксината ще има създаване на имунитет, изобщо няма да се заразяват хората, които са вакцинирани, или ще имат много малки симптоми на заболяването. Доцент Николаева. Аз съм оптимист, защото си направих труда да прочета кратката характеристика на продукта на ваксина, не една от ваксините, които е подала документи за разглеждане в Европейската агенция по лекарствата. Това е одобрената за приложение ваксина в Обединеното кралство. Там много хубаво са дадени в кратката характеристика
какво се е случило с хората, които са вакцинирани с реалната вакцина и хората, които са вакцинирани с плацебо, т.е. просто с един физиологичен разтвор. И сред групата, които са вакцинирани с реалната вакцина, има само няколко случая, които са се разболели от COVID-19 и то в изключително лека форма. Понеже ние казахме, че се потвърждава 95% ефективността. Говорим за американския регулатор, те първо очакваме да се произнесе Европейската агенция. Въпросът обаче е, че сега тук винаги за всеки от нас стои свободата да реши кое му е по-важно, да чуе 95% ефективност или да чуе 5%, за които не е ясно. Питам вас, доцент Николаева, има ли ваксина, която е 100% гаранция? В този живот нищо не е 100%. И това се отнася и за ваксините. Всяка ваксина има някакъв процент ефективност, колкото по-се приближава до 100, толкова по-добре. Но просто нашата генетична природа е такава. Ние сме 7 милиарда на тази планета и сред тези хора винаги има една немалка, де-факто около 5%, по някои публикации 10% хора, които не отговарят с достатъчно ефективен имунен отговор при вакциниране и при боледуване, което боледуването е де-факто естествена имунизация. Така че винаги имаме едни 5 до 10% хора, които ще останат с непълноценен имунен отговор при какъвто и да е, каквото и да е инфекциозно предизвикателство. Въпрос на наш зрител. Интересувам се, имало ли е група хора с конкретни заболявания, върху които е проведено това тестване на ваксината, или те са били само здрави хора? Изобщо какво се случва с хората, които имат придружаващи заболявания? Понеже те през цялото време на тази пандемия знаят, че трябва да са особено внимателни, господин Кирилов. При провеждането на клиничните изпитвания винаги се търси хетерогенност на групите, които се включват от участниците. Те са разделени по пол, възраст, етнос, раса. В клиничното изпитване за конкретно първата ваксина, която очакваме становището на Европейската агенция по лекарствата, има участници от различни възрастови групи. От 16 до 55 години, от 56 до 69 и над 70 години. Това е ваксината Pfizer, която днес, с която днес вакцинираха първата жена във Великобритания. Точно така. Информацията, която аз съм проверявал, е за най-възрастния участник, е 85 годишен, като има голям брой такива участници. Тоест за всички възрастови групи, с изключение на лицата под 16 години, се очакват резултатите и решението на Европейската агенция по лекарствата, което ще формира показанията и противопоказанията. Като в това клинично изпитване също са включени и група участници с различни придружаващи заболявания, включително и имунодефицитни. Така че с интерес очакваме резултатите от анализа. Професор Петрова, когато вие сега трябва да наберете или когато дойде този момент да набирате доброволци, те трябва ли да бъдат с такъв широк спектър? Има човек, който ни пита, препоръчва ли се вакциниране на човек, който е алергичен към широк спектър медикаменти? Разбира се, когато сме готови с ваксина и ние трябва да включим всякакви такива хора в фаза 3, лекар трябва да отговори на въпроса за този широк спектър, но до сега няма доказани противопоказания и към такива болни. Доктор Симичев. Аз понеже също се запознах с кратката характеристика, тъй като преди да се вакцинира първият човек в дадена държава, трябва да излезе кратката характеристика, която представлява паспорта на ваксината. Този паспорт вече е наличен в Англия и той може да бъде видян от всеки. Вътре е записано, че в групата на изследвания са включени хора с сърдечно-съдови, с белодробни страдания, с имунодефицитни страдания, така че единственото условие е те да са били в стабилно състояние и да не са боледували от COVID.
Това са единствените изключващи критерии. Да, аз просто искам едно уточнение. Първата жена, да, наистина първата жена, която беше вакцинирана с вече разрешена за употреба ваксина. Иначе няколко десетки, ако не и повече от 100 000 хора, са вакцинирани де-факто, защото това са контролните групи, които са участвали в фаза 3 на клиничните изпитания. И то не само на тези ваксини, които станаха популярни в обществото, на Pfizer и на Moderna, има поне още 4, общо 6 ваксини са в фаза на клинични изпитания. Така, като казвате, има поне още 4, тук хората, които ни гледат в момента, питат, ще има ли възможност да се ползват и други ваксини, като руските на Gamaleya и Vector или китайската. Знаем ли, имаме ли достатъчно информация за всички тези няколко ваксини, за които се говори, и какво, откъде тръгват те и какво се случва с тяхната ефективност? Условието да се използват в държавите, членки на Европейския съюз, е да преминат през същата процедура, през която минават всички останали. Така има указания от Европейската комисия всички ваксини, които са срещу COVID, да преминават през така наречената централизирана процедура при определени условия, през която минават ваксините на 6-те компании, за които Европейската комисия към този момент сключи договори и които българските граждани, при положение, че те получат разрешение за употреба от Европейската комисия, ще имаме възможност да се вакцинираме с тях. Тоест, това означава, че ние съвсем не се ограничаваме само до тези 6, за които говорим в момента. Вие чели ли сте нещо повече? Има ли достатъчно информация за тези руски и китайски, за които питат хората? Доктор Симичиев? Руската ваксина беше първата, която се появи в публичното пространство с изпитванията в Русия. Проблема е, че тя не мина през европейската регулация и затова тя не е достъпна за държавите в Европейския съюз. Така че за нея, ако тя си подаде документите и те се оценят на базата на абсолютно идентични критерии за безопасност и ефикасност, тя ще може да дойде на нашия пазар. А китайската? И те, ако подадат документите, ако техните клинични изпитвания са със съответния стандарт, който да премине европейският регулатор, няма никакъв проблем. Един и същи ли е, професор Петрова, принципа, по който учените търсят решение на ваксината срещу коронавирус? Принципа е да се представи антиген на имунната система, който да я обучи да може да реагира срещу вирусните частици. Но моделите на изработване на ваксина са съвсем различни и принципите им на изработване. Например, единствената атенюирана ваксина, която, да речем, е на Пастьоров принцип на създаване, това е китайската ваксина. Те се базират на цяла вирусна частица, която е автоклавирана и по този начин унищожена, за да не може да заразява. Другите ваксини, например, една от руските ваксини са на базата на аденовирус. Може да се нарече, че те са векторни ваксини. Тези, които ще закупим и ще започнем вакцинирането, са РНК ваксини. Може би трябва да се разкаже малко повече за РНК-овите ваксини. Те се базират на информационна РНК, която дава информация на клетката за производство на белтък, който отива на повърхността на клетката и по този начин обучава имунната система да разпознава вируса в бъдеще. Много е важно да се каже, че РНК ваксините извършват целият този процес в цитоплазмата. Те нямат нищо общо с генетичния материал на човека, тъй като той се намира в ядрото на клетката и чисто териториално двата процеса са разделени. Откъде тогава идва това притеснение, опасение, че някой бърка в генетичния материал на всеки един от нас, след като такова нещо изобщо няма? Притеснението идва от неинформираността. В момента, в който хората бъдат адекватно информирани за процеса на създаването на тези ваксини, за процеса, по който те работят, ще видят, че той е много елементарен. Всъщност, ваксината, това, което въвеждаме в тялото, представлява един вид плана за създаване на ключа, с който вируса влиза в нашето тяло. Този план той може да създаде единствено и само нов ключ. Той не може друго да направи. Тоест, въвеждаме в нашето тяло информация за това как да създадеме белтък, с който вируса влиза в нашата клетка. И когато ние го създадеме,
имунитета реагира срещу него, защото той все пак е белтък на вирус, а не е наш собствен. И когато това се случи, вирус, който влезе със същия този ключ, не може да влезе, защото бива блокиран още от нашите антитела и от клетъчният ни имунитет. Въпроси на нашите зрители. Оказва се, че хората с автоимунни заболявания не трябва да се ваксинират заради риск за живота на тези пациенти. Моля ви да чуя вашето мнение. Има ли категорично мнение по този въпрос? Аз лично смятам, че това е погрешно интерпретиране на фактите. Естествено, лекарят, който контролира състоянието на дадения човек с автоимунно състояние, ще прецени дали този човек в момента е показан, но особено за тези новите технологични ваксини, каквито са на базата на информационна РНК, няма причини да се предизвика допълнителен автоимунен отговор. И аз смятам, че причината за това недоверие е, че технологиите доста бързо изпревариха нашите технологични възможности, изпревариха скоростта, с която нашите мозъци са в състояние да поемат новата информация. Така че имаме една дупка общо в, и то не е само за България, за много страни, в представянето на високите научни достижения по популярен начин на широката общественост, така че да стане разбираем. Може би, ако ми позволите тук и това, че доста дълго време, месеци наред, хора с сериозни биографии и професионален опит казваха, че за да се намери ваксина, трябва да мине много време и това не става просто така. И може би за това в края на тази година, когато ние вече чуваме, че някакъв отговор имаме на тези хиляди въпроси за COVID-19. Изведнъж си казахме, добре, да, нали трябваха години, какво сега стана? Трябваше години за ваксините, които бяха по старите технологии. Ето както професор Петрова каза с убит инактивиран вирус или в които се изисква намножаване на огромни количества вирус, това изисква време. Новите технологии на вектор-базираните ваксини и на информационни РНК ваксини са много бързи. Много бързо се достига количества и оттам идва бързането. Те са нови платформи, до сега не са познати. Да ви помоля в кратки коментари да отговорим на няколко въпроса на зрители. Ще се следи ли след вакцинация какъв е имунният отговор, ако той не е задоволителен, какво следва? И още едно мнение. Ако след първата доза ваксина, понеже те трябва през 2 седмици, това поне знаем, човек се зарази с COVID, поставя ли се втората доза и как? И какво? Аз мога да взема отношение по първия въпрос. По принцип, задължение и отговорност на производителите след издаването на разрешение за употреба да продължат с предоставяне на данни от постмаркетингови проучвания, които са както за ефикасност, така и за безопасност. Отделно и в България ще бъде надграден модул от Националната информационна система за борба срещу COVID, в която ще се попълват данни за всички граждани, които бъдат вакцинирани, така че в динамичен порядък да може да се анализира тази информация, като разбира се ще се прилага и националното законодателство по отношение на проследяването на лекарствената безопасност, нещо от което хората се притесняват, нещо за което считам, че трябва да се говори и да се предоставя обективна информация. Защото докато сме стигнали до този момент, са натрупани изключително много данни за голям брой ваксини и за десетилетия приложение на тези ваксини. Тоест, изходната точка за развитието на тези ваксини не е началото на 2020 година. Така че в това отношение е хубаво на достъпен език да бъде предоставена тази регулаторна и научна информация, да се запознаят хората. И ако кога имат... да стане това, господин Кирилов? Ние нямаме нищо против на достъпен език, някъде лесно да влезем и да го намерим. То стартира вече. Въпросът е, че когато хората се колебаят, трябва да направят консултация. Или с лекар, или с колега магистър фармацевт. Защото лекарите могат да преценят най-добре коя ваксина
е най-подходяща и дали човек е подходящ за имунизация. Колегите магистър-фармацевти са специалистите по лекарствата, така че те също могат да дадат адекватна информация. Доктор Симидчиев, ако се позовем на всичко, което вие като научна информация имате към момента за тези ваксини, интересен е отговора на въпроса има ли разлика в имунния отговор при ваксиниране и при реално преболедуване на този вирус. За сега те не са сравнявани директно, но самият факт, че и след преболедуване броят на повторно заразяване е изключително малък, въпреки че има така данни, че това не е било така, но обективните научни данни е, че след преболедуване развиваме траен имунитет, същото и след вакциналният имунитет. За сега това, което имаме като данни, е за периода на клиничното изпитване на тези ваксини и вече 2 месеца след междинните резултати. Тези хора, които са вакцинирани, развиват имунитет, който не им позволява те да се заразат с коронавирусна инфекция. Има един въпрос, който е съвсем резонен и логичен. Като се доставят 5-6 вида ваксини, кой ще решава коя да се постави на пациента? Той ли сам ще решава или лекаря? Вие частично, господин Кирилов, отговорихте на този въпрос. Но ние, професор Петрова, си задаваме въпроса, ако един човек получи ваксина, на него му се постави ваксина от Pfizer BioNTech и на неговия партньор, например, се постави ваксината Moderna. Те еднаква защита срещу коронавирус ли получават? Да, защитата е еднаква и доказателство за това е фаза 3 на клиничните изпитания. Аз ще ви кажа точните данни. Moderna, след като изследва 30 000 души, получава резултат от 196 разболяли се от коронавирус, като само 11 са от ваксинираните. При изследването на Pfizer на 43 000 души, 8 са тези, които са се разболяли след получаването на ваксина. Равен е резултата и при двата случая. Сега в момента световни концерни разработиха тези първи ваксини, които получаваме, но въпреки това на национално ниво продължават учени в различни държави да търсят решение, както е и вашия институт. Ако от някъде от такова място дойде революционно решение, нещо ново и различно, какво се случва с него? Добре дошло, обаче трябва да мине през съответните клинични фази на изпитания. Едно нещо от главата на съответния учен има много дълъг път, докато стигне до аптеката. Първо от главата трябва да се реализира продукта, този продукт да бъде харесан от фармацевтичната компания, която да го разработи, да се направят предклиничните изпитания, след тях идва фаза 1 и 2, след това е фаза 3, това отнема време. Безпрецедентно е това, което се случи тази година, тази пандемия. Наистина за 10 месеца, откакто познаваме вируса в европейски мащаб, ние да имаме вече готова предложена ваксина. Това не е било. Но това е благодарение точно на развитието на новите технологии, на откриването, че ваксина може да се произведе чрез рибонуклеинова киселина, нали, РНК ваксина, или чрез вектор, да е вектор базирана, или да е отделни белтъчни компоненти на вируса, които по някакъв начин да се карат. Което учените не го откриват сега, 2020 година, нали така? Да, разбира се, не го откриват сега. Има 20-30 годишен период на изследвания, преди да стигнем до този момент на създаване на ваксина. За първи път информационната РНК е използвана за ваксиниране към 2002 година. Създадена е вече и такава ваксина от BioNTech срещу БИАС и тя е проверена на 101 човека, като никой от тях не развива странични ефекти или пък някакви усложнения. Сега ще включим доктор Петър Марков, който е епидемиолог, преподавател в Лондонското училище по тропическа медицина. Добър вечер, доктор Марков. Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия. Здравейте! Да започна и към вас с този въпрос. Ако някъде в национална лаборатория, на която и да било държава по света, се намери революционно решение сега, когато вече света започва да се ваксинира с едни определени препарати, какво се случва с това откритие? Ами аз бих казал, че революционни решения вече са намерени. Всъщност ние имаме 3 доказано високо ефективни
ваксини, които са преминали през трета фаза на клинични проучвания, и това са едни много добри решения до сега. Разбира се, от тук нататък в момента има още десетки други проекти за разработване на ваксина, които са в, така да се каже, на поточната линия, и те от тук нататък ще излизат едно след друго. Всяко едно от тях индивидуално ще бъде оценявано за ефективността на ваксината и за нежелани странични реакции. И съответно всяко едно от тях ще бъде оценявано доколко то е допълнителен силен инструмент, който може да добавим към съществуващите. Можем ли да кажем, доктор Марков, че с слагането на ваксината идва махането на маските? Ами, ваксината сега идва и е малко рано да говорим за махане на маски. Между готова разработена ваксина и въведена в практиката и премахване на мерките има ни дали едно по възможност масово и успешно прилагане на ваксината сред милиони хора. Но тук трябва да се добавят още няколко важни неща. Въпросът е какво ние очакваме от тази ваксина, от тези ваксини. По отношение на начина, по който ваксините предпазват, има различни видове ваксини. Има ваксини, които предпазват от развитие на заболяване, на симптоми само, и има други ваксини, които предпазват от заразяване и оттам предпазват от заболяване и тежки симптоми. Първият вид ваксини, разбира се, са важни, и това е минимума, към който ние се стремим, за да спасяваме хора от заболяване и смърт. Но такива ваксини не биха могли да помагат за прекъсване на веригата на предаване на инфекцията. Ако ние искаме да изградим така наречения колективен имунитет, за нас е важно ваксините също така да предпазват от предаване, от заразяване. До момента това, което ние виждаме от докладвано като резултати от различни трите главни ваксини до момента, които са докладвали резултати от трета фаза, ние виждаме ваксинна ефективност основно за предпазване от болести. И много малко знаеме за това до каква степен те предпазват от заразяване. С това не казвам, че те не предпазват. Най-вероятно до голяма степен те значително ще снижат риска от заразяване. Но ако ние имаме достатъчно доказателства, че това е така, то това е допълнителен, много важен епидемиологичен инструмент. Има идея ваксината да стане пътен паспорт. Как гледате на такова решение? Тоест, държави, които казват, всички са добре дошли при нас, но за да бъдем ние сигурни как управляваме ситуацията в страната си, искаме хората, като влизат на територията на нашата държава, да показват така наречен COVID-паспорт. Всяка една държава взима суверенни решения от такъв характер. Разбира се, най-вероятно ще имаме различни такива решения на различни държави. Аз не съм привърженик на задължително ваксиниране, защото по простата причина, че в миналото задължително ваксиниране не е давало винаги добри резултати като добро ваксинационно покритие. Нашата работа като експерти е да обясняваме и да убеждаваме хората за огромната полза, която имат за тях самите и за техните близки ваксинирането, за предпазване от тежко протичане и смърт от заболяване. От разговорите с ваши познати, с хора, които ви разпитват какво мислите за ваксините в този конкретен момент, кое бихте дали като съвет в едно изречение как да се обяснява за ваксините в момента така, че хората да не се чувстват силно притеснени или несигурни в това? Ами, ще им кажа, че ваксините са най-успешната интервенция в областта на общественото здраве, което човечеството познава. С най-голяма ефективност и същевременно с най-незначителна степен на странични ефекти. И това говори само за себе си. Много тежки инфекциозни заболявания се премахнати от дневния ред на общественото здраве посредством ваксините. И бих им казал, ваксинирайте се. Благодаря ви много за това включване. Ние продължаваме разговора в студиото само след като видим едно допитване.
направено специално за предаването ни тази вечер. На него тестваме с кои от следните твърдения сте съгласни. Участвалите в допитването са давали повече от един отговор, както показват процентите. Най-висок процент, повече от половината, казва, че разчита, че ще има добра организация на вакцинацията в страната. Много въпроси има господин Кирилов по тази тема. Почти равен процент от хората казват, нямам притеснения за безопасността и ваксините са единствен шанс да се преборим с COVID-19. 30% смятат, че вече има достатъчно информация за ваксините. Тук доктор Симичиев ще каже, да, има, ама въпросът е каква. Ще говорим и за това, как трябва да протече кампанията отговорно, критично, но не с теория на конспирациите. Доцент Николаева, можем ли да кажем, вакцинирането ще бъде доброволно? Така е и в Великобритания, която започна първа, и навсякъде се приема този принцип. Какъв процент от хората трябва да бъдат вакцинирани, за да сме спокойни, че овладяваме разпространението на една зараза? Това е нещо, което тепърва ще се изясни. Обаче по аналогия с други респираторни инфекции, по вече това, което сме натрупали като знание за заразността на вируса, причиняващ COVID-19, поне общо колективният имунитет трябва да е около 70 и нагоре процента от хората да се срещали с вируса. Дали естествено или под формата на ваксина, за да може да кажем, че ще има някакъв обществен ефект. Господин Кирилов, след това доктор Симичиев, бъбречно трансплантиран съм и пия лекарства за потискане на имунната система. Въпросът ми е, мога ли да бъда вакцинирана? Това може да стане след консултация с лекари. Тоест на всички хора, казваме, лекуващите им лекари трябва да бъдат водещата фигура. Да, и повече информация ще имаме след като имаме одобрената кратка характеристика на продукта. Според плановете, първата партида ваксини ще бъде около 125 000. Всичките те на една компания ли ще са? На един фармацевтичен производител или може са на два? Точно така, на един производител ще бъдат. Реално доставките ще се случват след като бъде издадено разрешението за употреба от Европейската комисия. На компанията BioNTech Pfizer очакваме първата доставка, като вече е създадена организация. Правителството осигури всичко необходимо, така че да може да бъде посрещната, тъй като не е тайна, че съхранението на тази ваксина е предизвикателство, но ние вече имаме достатъчно фризери, които да приемат първата доставка, дори и в по-голямо количество. Има фризери поставени в Булбил, в Рези и София, в Рези и Бургас, предстои в останалите. Така че горе-долу около месец преди очакваната доставка, ние вече сме създали организация и всичко е подготвено. Доктор Симичиев, сега докато водим този разговор и докато се подготвях за него, си мислех, има много хора, които обикновено по-млади хора казват, че прекарват вируса и се срещат с вируса безсимптомно. Протича прекалено леко, те дори не разбират, че имат коронавирус и в същото време искат да си поставят ваксина. Какво би се случило, ако някой е безсимптомен и в същото време обаче прекарва коронавирус? Новата платформа на тази ваксина, която ще бъде доставена в страната, е такава, която предизвиква изработване на антитела към едно конкретно нещо, предпазващо вируса да влезе в клетката. Ако човек преди това е преболедувал от истинският вирус, той има много антитела, които към различни неща на вируса атакуват. Така че поставянето на ваксината единствено и само може да усили ефекта на неутрализиращите антитела. Няма да има странични ефекти от нея. Въпреки всичко, лично мнение изказвам в момента, аз смятам, че човек, който е преболедувал и бъде вакциниран, ще бъде загубена доза ваксина за някой, който може да бъде вакциниран, който не е боледувал. Тоест, от икономическа гледна точка, за мен това би било неефективно. Иначе от медицинска гледна точка не мисля, че ще има проблем. Тоест, тези, които са се срещнали с вируса, не трябва в момента да се изправят пред въпроса сега да изчакат ли своята група, те могат да изчакат малко във времето. Да, защото при тези хора до сега съществуващата информация показва, че се
изгражда траен имунитет, който не позволява повторно заразяване, освен в изключителни случаи. Професор Петрова и доцент Николаева, какво според вас трябва да се изисква, когато дойде ред на един човек да се вакцинира? Отрицателен PCR тест, информация за това дали има изградени антитела, каква информация трябва да има за него? Тъй като държавата не пое безплатните тестове, едва ли трябва да искаме нещо такова от пациентите, трябва да искаме информация за техния здравен статус в момента. Тъй като ваксина по правило се поставя, когато човекът е здрав. Това е единствената информация, която трябва да имаме според мен. Доцент Николаева? Солидаризирам се с това. Решението кога и как да бъде вакциниран даден човек взема неговия личен лекар, който го познава, който познава неговите заболявания и може да прецени момента за заразяването, за вакцинирането. Да не си представяме, ваксината е лекарствен продукт, който се предписва по лекарско предписание. Това не е да си купиш пуканки от супермаркета. Така че лекарят решава условията, на които отговаря пациентът, за да бъде вакциниран. Той трябва естествено да бъде здрав, но дали е позитивен с PCR или не, няма никакво значение, както каза доктор Симичев. Просто ще се усили едно, ще се получи едно бустване, едно усилване на имунният отговор, ако съвпадне с вакцинирането. Въпрос, който виждам сега и ми се струва интересен, ще ви помоля да го коментираме кратко. Защо усилията в целия свят се насочиха да се разработва ваксина, а не да се търси лекарство? Веднага ще кажа, че това са две абсолютно различни подхода. Едното е към болните хора, а другото е насочено към здравите хора. Лекарството е за болни хора, а ваксината е за здрави хора. Ние трябва да имаме подходи и към двете групи и дай Боже да трябва да предпазваме повече хора, вместо да лекуваме повече хора, защото в момента се занимавам с няколко човека, които са прекарали заболяването. Със сигурност вече имат имунитет и няма да заразяват други, но състоянието на някои от техните органи е такова, че те ще останат инвалидизирани за доста дълъг период напред. Така че по-добре да предпазваме хората да не се разболяват и това може да стане единствено с вакцинален подход, а не да лекуваме хора, които вече са се заразили. Допълнете с кратка реплика, защото аз в началото на своята кариера съм се занимавала с антивирусни изследвания. Това е много по-трудният вариант, също, нали, създавите, но просто за момента все още не е влязло в общественото полезрение. Работи се за търсене на специфични антивирусни вещества, но все още нещата са на ниво експериментална лаборатория. Дори не е стигнало до предклинични изпитания. Така че има колективи, мощни колективи, които работят в тази насока. Живот и здраве, те също ще ни зарадват, надявам се, в близко време, година, две, с добри кандидати. Обикновено около 10 000 молекули се изследват, за да излезе на повърхността едно ефективно лекарство. Това е пари и време. Господин Киригов. В момента се провеждат многобройни клинични изпитвания и с други лекарствени продукти, така че науката в никакъв случай не се е фокусирала само върху ваксините. Каква отговорност, питат хората, носи производителя на ваксина? Аз ще ви кажа според мен откъде идва това, защото днес в информацията от Великобритания стана ясно, че там решението е отговорността да бъде изцяло на институциите в страната, които са решили да стартират още сега. Така ли ще бъде и за страните членки от Европейския съюз? Не съм запознат с детайлите в Великобритания, но споразуменията се сключват между Европейската комисия и отделните производители. Като всички държави членки имаме уверението на Европейската комисия, че се спазват всички изисквания на европейското законодателство по отношение на отговорността за производството на качествени, ефикасни и безопасни лекарствени продукти и също така спазването на правата на гражданите. Тоест, ние можем да кажем, че това производителя да се освобождава от отговорност изобщо не е казус за страните от Европейския съюз. Освобождаването от регулаторна отговорност по никакъв начин не може да се случи при европейското законодателство. Професор Петрова, добре ли е, че Европейската агенция иска да си даде още време, за да, не знам, за да получи повече яснота? Всъщност, изглежда, че просто ние изчакваме и тя ще каже да,
или действително е важен всеки ден, за да се разбере повече и повече преди да се произнесем? Трябва да се разгледа цялата информация от фаза 3 на клиничните изпитания. И това са... Която става в момента вече известна. Да, и това е огромен панел от информация, който трябва да се обсъди, разгледа, за да може да се вземе такова решение. Ако може само и аз един коментар. Има съществена разлика между начина, по който ще бъде издадено разрешението за употреба в Европейския съюз и това, което се е случило в Великобритания. В Великобритания се разрешава прилагането на една партида от 800 000 дози, което в никакъв случай не означава, че това е разрешение за употреба на ваксината. И затова на ниво Европейски съюз, тъй като съм, както споменахте, и член на управителния съвет на Европейската агенция, с колегите всяка седмица имаме заседания и всички колеги сме на едно мнение, че трябва да се спазят всички срокове, с които да се гарантира качеството, ефикасността и безопасността на тези ваксини. В крайна сметка това не е състезание, трябва да се извърват всички регулаторни стъпки. Доктор Симичиев, вие сте всеки ден в среща с COVID пациенти. За съжаление, много от тях се намират и в сложна ситуация. От опита ви като лекар, от първите месеци до сега, по-скоро чувате хора, които казват, ох, най-накрая да дойде тази ваксина, или по-скоро срещате хора, които казват, че те не знаят дали биха си сложили ваксина? Аз понеже се срещам преобладаващо с малко по-тежко боледуващи, по-голямата част от тях споделя, че ако имаха възможност, биха се вакцинирали, вместо да минават през това, през което са минали по време на боледуването. Но все пак имайте предвид, че аз като пулмолог се срещам с по-тежките случаи. По-леките случаи не мога да кажа какво мнение имат, така че... Има един въпрос на зрител. Разбрахме, че цитокиновата буря е всъщност имунен отговор. Как се преодолява тази опасност при ваксината? Има ли неясноти с това? Ваксината представлява един много пречистен продукт. Никой няма да получи пълноценния вирус, а пълноценният вирус е този, който едно заболяване, вирусно заболяване има две компоненти. Едната част е това, което прави самия вирус на организма и обикновено това е в първите няколко дни от болестта. След това се намесва реакцията, нашата имунна реакция, при някои хора е свръхсилна и всъщност втората компонента на всяко вирусно заболяване е всъщност реакцията на нашия организъм срещу нея. И тази реакция обикновено е винаги насочена, тя е много насочена, защото вирусът има много епитопи, много части, които по-отделно имунната система атакува. А реално ваксината е нещо много пречистено, нещо много чисто, както каза доктор Симичиев, един ключ, срещу който ние правим, така че този ключ да не работи нататък като вирус. Има ли регистрирани смъртни случаи в фаза 3 на клиничните изпитвания на ваксините? Срещали ли сте такава информация? Аз не съм срещала такава информация. Има един такъв случай с ваксината на Модерна, като после се оказа, че човекът е получил плацебо. Да, т.е. причината е била съвсем друга. Въпросът с смъртните случаи, защото и с другата ваксина, вектор базираната, там се говореше, нали, за един трансверзален милит се получи и така нататък. Трябва винаги да следи каква е честотата в общата популация на това и вече точно регулаторните органи. Това, което прави в момента Европейската агенция по лекарствата и знаете, че те изпряха по едно време. Имаше стопиране на процеса. За да може независимите оценяващи органи да преценят това от ваксината ли е, или е част от нещата, които се случват в живота. Всички болести имат някаква честота. Два въпроса има, господин Кирил, свързани с самата процедура по вакцинацията. Отправям ги първо към вас, защото сте член на щаба, който ще прави тази организация. В момента има вече определени групи от хора, които са най-уязвими или са на първа линия. Питат обаче тези, които все още не са видели описанието на своите групи. Това ще бъде в строго определени периоди от време
или ако човек е в някаква 8-9 група, но е нетърпелив, иска по-бързо да си сложи ваксина, има ли възможност за това? В плана за вакциниране първоначално има определени 5 групи, т.е. 5 фази на вакцинирането, като в първата попадат медицинските специалисти. Това действително е изключително важно да се случи по този начин, за да може да бъде ефективно вакцинирането и в следващите фази. Този документ, който беше представен миналата седмица, не трябва да го приемаме като окончателен. Освен критериите, които са чисто епидемиологични и етични, все пак трябва да вземем предвид, че и ваксините ще дойдат по различно време. Именно за това е създадена такава координация и такава организация, но със сигурност от началото на следващата година, когато получим и първите дози, когато и останалите производители получат разрешение за употреба, изключително динамично ще се променят нещата, но това е именно ролята на новосъздадения щаб, да координира всички процеси, за да може да се осигури максимално бързо достъп на всеки гражданин, който иска да се вакцинира. Ако Гърция и други държави, не знам защо Гърция, може би хората вече иска да свършва тази година, да идва новата, да става малко по-топло и те някъде да пътуват. Поставят изискване за ваксина за достъп, въпросния COVID паспорт, за който говорихме. Ще има ли осигурени достатъчно ваксини през март, април за всички желаещи? Ако аз искам по-рано, отколкото ми дойде реда, ще трябва ли да плащам? И още един въпрос, да не стане като с противогрипните ваксини. Слагайте си всички, хората искаха да си сложат и се оказа, че няма. Ваксините ще бъдат безплатни за всички, независимо от здравноосигурителния статус. И реално са предвидени ваксини за всички граждани, които желаят. За цялото население ще има достатъчно ваксини, както споменахме и преди малко, просто в различен период от годината те ще бъдат налични в страната. И само едно допълнение, тъй като днес разбрах, че е имало информация, че вече са пристигнали ваксините. Това не е така. Както споменах и в началото на разговора, едва след издаването на разрешението за употреба от Европейската комисия, ще бъде извършена и доставката в България, като доставките ще се случат едновременно във всички европейски държави, което е безпрецедентно, защото обикновено достъпа не се случва едновременно за всички, но това е организация на Европейската комисия. Доктор Симичиев, един въпрос от лекар. Не трябва ли да бъде имунизиран и съпруга или съпругата или партньора на лекар и на човек, който е част от медицински персонал на първа линия? Защото по този начин, казва този лекар, който ни пита, така той остава отново в семейна среда, където те не са защитени. Пак поради професията му на първа линия в COVID-отделение. Да, това има отношение към факта дали ваксината предпазва и от възможността за разпространение на вируса. Тук ще се позволя да изкажа лично мнение. Основната част от това, което предизвиква заразата, е оплакванията, кихането, кашлянето, симптомите, които при кихане и при кашляне с много голяма скорост изхвърляме капчици от нашата дихателна система и това е един от основните механизми на разпространение. Когато ние видяхме от клиничните проучвания, симптоматичните пациенти драматично намаляват във вакцинираните групи, така че хората, които са вакцинирани, драматично си намаляват риска да заразяват други, защото те няма да боледуват, няма да имат симптоматиката, която разпознава. Тоест, дори те индиректно по този начин ще предпазват членовете на своите семейства. Жени във фертилна възраст, които правят опити за създаване на потомство, редно ли е да се вакцинират? Към момента в кратката характеристика, която единственото, което към момента е достъпно, това е кратката характеристика. Има ли нещо по тази тема? Да, пише, че поради липса на знания, нали, поради на изпитания върху бременни жени, се съветва да не бъдат вакцинирани бременни жени и жени, които се опитват и не знаят дали към момента на вакцинирането са бременни. Но това е временна ситуация, според мен, просто поради липсата на изпитвания. Достатъчно. Мисля, че ще се направи и в тази специална група, кохорта, пациенти ще се направят клинични изпитания, защото е важно бременната жена да е здрава, а няма
теоретичните причини да крие някаква опасност ваксината. Подходът сега е ваксинирането да бъде доброволно, професор Петрова. Задавахме си въпроса. Днес видях, хора бяха споделили във Фейсбук един материал на Йовка Димитрова, мисля, журналистката. Не им точно беше. Едно връщане към темата за полиомиелита. 50-те години на миналия век. Всъщност, човечеството е било в същата ситуация, в която сме сега. Нещо ужасно, необяснимо, което е отнемало много детски животи. Това е една моя много любима тема, защото аз съм, извинявам се, че взех думата. Да, нищо ще дам после възможност. Аз ръководя Националната референтна лаборатория за полиомиелит към Центъра по заразни и паразитни болести. Така че смея да кажа, че нашата лаборатория е тази, която е стражата на България, за да не влезе полиомиелит в България или ако не дай Боже влезе, да може още на същия ден да го засечем, за да се вземат необходимите мерки. Полиомиелита е също една болест, която заслужава да бъде уважавана, но подобно на COVID, тя също в 90% от случаите протича безсимптомно и само единични деца се парализират. И независимо, че е било така 50-те и преди това, и 16-та година... И тогава имало недоверие, хората са се притеснявали, не, какво напротив, означава това? Тогава е имало такива мерки за предпазване от инфекцията, имало пак дистанционно обучение, децата са били радиообучавани и така нататък. Така хората са се натискали, казано много хулигански, да участват в клиничните изпитания за ваксината. Страха от полиомиелита е бил огромен. Те са се молили горещо Богу да попаднат в групата на де-факто вакцинираните. Професор не на Петрова, ако сега трябва да кажете като част от екипа, който търси решение и защо не, ние вярваме, трябва да имаме самочувствието, че можем и ние да намерим нещо интересно като решение, какво тогава ще стане с него, с усилията на вашия институт, с решение, с намиране на вакцина? На този етап това е чисто научно постижение. Нямаме възможност да продължим с фазите на клиничните изпитания. Надяваме се да предизвикаме интерес у някоя фирма, българска или пък световна, за да продължат тези усилия. Има такава практика да има една одобрена ваксина, да кажем, в световен план и в същото време на национално ниво да има също след време разработки. Говоря по принцип, не конкретизирам да е коронавирус. Има такава практика. Има, разбира се. Вие виждате, че страните продължиха да работят по своите ваксини. Точно така, има да. Израелска ваксина, нали, руските вече са три. Естествено, всеки научен принос в областта е безценен. Сега, финални резултати на основния ни въпрос. Признавам си, че ми е много интересно да видим какво ще се е получило. Да кажа, че това е въпрос, който социолозите тестват в момента интензивно, защото е интересно да се види дали има промяна в нагласите. Смятате ли да се вакцинирате срещу COVID-19? 49,8% казват не. Те са по-високия процент, но са намалели с малко над 2%. Увеличили са се с малко над 2 на 100 броя на хората, които казват, че смятат да се вакцинират. 46,7% са станали те. И много незначително сме променили процента на хората, които казват, че нямат мнение. Сега в световен мащаб, доктор Симичиев, и тук е време за последните ви реплики, се планира една безпрецедентна кампания. Ние чухме как американски президенти се предвижда пред телевизионните камери в реално време да се вакцинира. Чухме днес, че британската кралица и нейния съпруг също ще получат дози вакцина и ще се вакцинират. Какво според вас би сработило хората да се чувстват по-информирани и по-малко притеснени от конспиративните теории, които отвсякъде бликат в интернет? Особено. Достъпна, балансирана, научна информация, която хората да могат да видят, че се приема от голяма част от хората, които разбират. От вирусолозите, от микробиолозите, от инфекционистите, от обществените хората, които се занимават с обществено здраве. Когато ние имаме национален консенсус и сред специалистите, този национален консенсус ще слезе надолу и към обществото. Някакси нямаме май. Ами,
Отчасти това е защото малко се слушаме. Повече сме свикнали да говорим, отколкото да се слушаме. Аз съм голям привърженик на това да взимаме балансирани решения, които касаят общото благо. Имах две неща, които исках да постигна по време на пандемичния процес. В началото това беше да няма много вирус разпространение. Не успях да го направя. Сега се надявам, поне това според вашето проучване, 12 000 човека в България да се вакцинират е нещо, което е постижение за едно предаване от един час. Благодаря ви много, доцент Николаева. Какво в кампанията, според вас, е важно така, че хората да са информирани и пак да вземат свободния си избор, но да повярват на това, което четат? Знаят, че съвременното здраве, личното ни здраве, решенията, които вземаме по повод своето лично здраве, са неделими от решенията, които се вземат на семейно ниво, градско ниво, национално ниво, глобално ниво. Здравето е нещо неделимо. Моето здраве зависи от вашето здраве. Така че, за да бъда аз здрава, трябва вие да сте здрави. А за да бъдем всички здрави, трябва да сме достатъчно добре информирани, за да вземем своите отговорни избори. Да направим своя отговорен избор по отношение на собственото си здраве. Когато работим отговорно по отношение на собственото си здраве, сме отговорни и за здравето на околните. Здравето е нещо неделимо. Не мога аз да бъда здрава, а вие не. Професор Петрова, какво би направило такава информационна кампания силна и успешна? Успешна имам предвид хората да се почувстват спокойни, че са получили информация. После вече да решат. Посланието, че вакцинирането е единствения начин да се получи този колективен имунитет, към който всички толкова се стремим. Това ще ни доведе до сваляне на мерките, до възвръщане към нормалния ни начин на живот. А какво би се случило в най-лошия сценарий? Просто за нас вакцината да не подейства. Нищо друго не би могло да се случи. Нищо по-лошо от това. Нищо да не подейства и да сме в ситуацията, в която сме в момента, докато я чакаме. Господин Кирилов, какво планирате в кампанията, така че да бъдете удовлетворени, че сте обяснили всичко важно на хората? За нас най-важното нещо ще бъде да бъде представена максимално обективно информацията и целта, аз се изказвам от гледна точка на регулатора, тъй като представлявам агенцията, да се намери начин, по който науката да стане по-достъпна за хората. Защото само научните достижения, резултатите са гарант за безопасността и ефикасността на ваксините. Един въпрос ще ви помоля много кратко да ми отговорите. Преди малко го видях от нашите зрители. Държавите от Европейския съюз могат да се възползват от специална процедура за одобрение на ваксини на своя собствена отговорност. И се дава пример с Унгария, които взеха една от руските ваксини. Сега да не чета всички подробности. България би ли, ако виждате вие като експерти, някакъв експертен съвет, научна общност вижда потенциал в някаква ваксина, би ли поела отговорността сама да си преговаря за ваксини? Българското законодателство изцяло отговаря на европейското и, както споменах по-рано в разговора, има изрично указание от Европейската комисия всички процедури по разрешаване за употреба да бъдат централизирани, т.е. през Европейската агенция по лекарствата, така че реална процедура по разрешаване за употреба на национално ниво на този етап не е възможно. Благодаря ви много за участието в това предаване. На нашите зрители, че бяха с референдум, на това, че задавахте въпроси. Надявам се на поне малка част от тях да сме успели да отговорим. Все пак кампанията се надявам, че ще първа започва и всичко ще става все по-ясно. Бъдете здрави, приятна и спокойна вечер.